Сънувам те, а ти до мене си сълза. Спомен мил, сбъдната мечта. Не ме отблъскай и не дей ме вързва, навън не искам аз да мръзна. Почуках на вратата ти смутена, в този зимен, леден ден. Изгубих се в спомените заблудена, нося огънят за нас обнадеждена. Разпръсквам от сърцето си искри, към тебе то с любов топти. Не ме погубвай в тишината бяла, с теб да бъда искам оцеляла. Сняг покрила цялата земя, девствени са белите поля. Не смее там да стъпи жива твар, да ни пробуди някой хищен звяр. Копнеш бленуван си за мен и ти, любов и нежност, сбъднати мечти. Сгушена в прелести омайни, потъвам в откровения и тайни. Уморена съм, спирам за минутка, изтръпнах от твоята целувка. Любувам се на твоята любов, да остарея с теб, да бъда твоят зов. Стихотворението написа и прочете с много респект за вас Лили Алексова. Приятна вечер!